правиш всичко само с един продукт. Универсалният обезмаслител Мелио. Твой верен приятел, на когото винаги можеш да разчиташ. Това е моята тайна. Тайната на наситеното сияйно русо. Този изключителен цвят. Ново преферанс от Лореал Париж. Изразителни златни нюанси на обуздан блясък. Тайната – уникалният комплекс за блясък. Сила, която разкрива страхотен блясък. Пленителен и див до 6 седмици. Това е моето русо. Наситено. Ново преферанс с комплекс за блясък от Лореал Париж. Несравнимо богати цветове. Ние го заслужаваме. Опитай милка шоколад и хрупкави лешници, превърнати в най-нежното лятно удоволствие. Сладоледи Милка за едно по-нежно лято. Добре дошли в стаята на Хенди. Гледайте се какво става. Телефончи, я да чуем на яхите мозко слушалки. Кой е най-хубавия глас на света? Кой? Росич. Джока Росич. Ага. Я дай книга на навигацията. Къде е сега? Е, сега се връща. Така, Nokia Lumia прави каквото се сетиш. С Windows, 3D навигация и подарък слушалки Monster. За 27,90 с абонамента в Plano Tental. Тя и той. Всеки делник от 16 до 22 часа. От 29 юни само в Комеди. Комеди. Повече от забавление.